И започваме с скалните бани. Ето предната гума, всичко е топ. Задната гума съвсем малко кълчица. Мотора е леко спира, но това не е проблем за такъв супер специалист като мене. Кавички. Охо! Просто трябва да си на задна гума и байраста. Без газ. Днеска е много голяма кал. И вчера е така. Но газа е много брутална машина. И има страшно сцепление, въпреки че с нощи валя дъжд. Е, тук лекичко са пълни с кълчица, пълни са. Изобщо да не ти пука. Да, предната гума. Предната гума не трябва по байрите, трябва ти задна гума. И така. Сега. Сега ще пробваме на първа. Но това байр е сникал майката. Втора. Много бута животното, батко. Няма, дадеш ли газ и припадаш. И отново на митичния байер Чичо Пей. Дали ще успеем да го качим в тая кал, никой не знае. Но трябва да пробваме сега. Вчера имаше големи страдания. Бах ти тъпото, човек. Тошак. Така се. И сега сме на моето бърче. Мотора е сравнително чист. Малко покарах да пръкне кълта и трябва да пробваме да го пернем от място. Вчера беше ужасно. Днеска тук е тия кони.
Обаче не мога да се пуснем, защото е много въздух. И една лека ендуро линийка в Кръсталака. Значи тук на времето е имало море и тук е бил прибоя на вълните. И вълните са изкопали камъка така. Така ми казаха едни пещерняци, които изучават скалите и учени тук и пещерите. Трябва да се изучат, как ще е надолу. Погъс как? Да. Но като няма кава, просто е песен. Просто тая кава е много досадна. Като ми налепи предната гумичка и става oh shit man. Иначе моторчето минава от всякъде, много съм доволен. Ама е така, искам да си го карам. Охо! И трябва да се внимава. Втората ендуро линийка. Така не изкачване. Много бързо останало нещо е. Бахно майката. Е бахно това момче. Много зоб, момче, много зоб. Super.